звезды хляб в нынешние времена. А, везде гулям фильм бы. Сам дыма кое-то веснима. Те с малките до вчера муцаха, до малките. Малките до вчера муцаха и сега са доволни на хляб. Баща и тук като не ще да е дава кефитията. Та ще го би сега, ако не дава кефитията. Да, измува ти кефтето ли, бе? А, всяка ти издете кефтетата и после хлябица. Е така в живота. Има ли тапчетата? Тапчета има ли? Изяди на децата ги фикерат. Какво става? Не ще ти гранули нещо. Ай, чистит сбор. Малкото лъфи. Това да знаете, този филм е точно след сбора на село Любеново, сега неделя вече. Това мамичето, Невронка. Или Шарка. В този гараж съм заредил ловната пушка вътре. Има сензори за движение и камера. Ако иска някой, може да дойде да влезе. И ако ме набара съм тук или примерно с нещо гости да имам някои изроди, и може да спечели не от тотото ми, от лотарията, от тотото и от няколко агенции такива. Ехе! Тапа слънце, що се появи от там? Значи, чак там ли север? И бахна. Какво стана така? Намерих някакъв сандвич, някакъв плик грозно, стоящ в парка и го донесох и то се оказа някакъв сандвич. Не? За гостите било. Какви са тия гости, бе? Що си свърляте сандвичите? Но добре, котки ти ядат. Ето стана 15 минути клип. Може да го гледате на части. Разпирам клипа, защото ми се допика и няма начин. Е, това е много готино свети, такова едно такова зеленичко, извънземно. Че го сложим тук. Ей, Animal Planet. Пак ли си недоволна? Черт.
така после ще ми се трябва. Защото няма... Знаме, още държи фронта. Ей, тук къщата ли се е цепнала, мазилката ли, не знам, ама траса. Правят някакви трегери бетон. Абе, ма, дед викаш и Румен Кирилов има работа за целия китайски народ. Ай, че станаме много умни. Като станем много умни, ма останем питераси. Е, в тази пръст съм израснал. Тук тази пръст тичахме мръсни, кални, но станахме някакви ора. Но село си е много хубаво. И селото няма да изчезне, няма да стане просто някакъв си път тук. Селото ще е оттеле. Село Любен. Айде, чао.